Светослав ще бъде превод в ефир и ще представи повече професора. Заповядайте. Да, благодаря. Станислав се казвам, за тъй като има значение. Тъй като имаме половин час и професора не искаше да го представям, искаше направо, казвам, не искам да разочаровам никого, искаше направо да започне, но няма как. Ще прочели някои неща за него. Аз само мога да кажа, защото също се занимавам с такива даоистки практики, че до сега учител от неговия ранг не е идвал тук, тъй като той от една страна е учелник, първия ученик на грандмастър Мантек Чия. Това е много голям майстор, известен по даоистки практики. Това е неговия първи ученик, първи учител, с него е пътувал много 6 години, изнасяли се семинари. Помага му да изгради центъра на Мантек Чия, един голям център, такъв духовен в Тайланд. След това се оттегля в една планина в Орегон, става учелник и практикува всички тези формули по вътрешна алхимия, тайните практики даоистки и много рядко слиза оттам, за да обучава хора. Предимно се занимава и иска да споделя времето си и обучението с напреднали учители или други ученици. И миналата година беше в Тау Гарден и сега така стана, че там се срещнахме и той се съгласи да дойде тук. Така че наистина не е пресилено, ако си каже, че наистина чест учител от неговия ранг да е тук сред нас. Good afternoon. Здравейте, здравейте. What I understand is I'm supposed to talk of something about the Tao. Така както разбрах, от мен се очаква да говоря малко за Дао. And some of the healing love practices. И за някои да спомена за някои от даоските лечебни практики, които се наричат практики на любовта, лечебна любов. So I don't want to disappoint any of you who took the time to come to visit. И така не бих искал да разочаровам никого от вас, който е отделил от времето си, за да дойде тук и да го чуе. How many have ever heard the Tao? Колко от вас са чули за Дао? Good. What is the Tao? Какво е Дао? Well, I can tell you a lot what it isn't. Мога да ви говоря много какво не е Дао. It's not a religion. Но не е религия. It's a way of life. Просто начин на живот. In other words, if you're Greek Orthodox, с други думи, без значение каква ви е религиозната принадлежност, може да сте католици, може да сте православни, мюсюлмани, Hindu, или индуисти. You're just going to be a better one if you practice. Просто каквито и да сте като религиозна принадлежност, практикувайки даоските практики, ще станете по-добър човек. Това, което сте били. So the Tao really is the life force. Така че Дао наистина означава силата на живота. It's how the river flows. Както тече потока на реката. It's how the tree grows. Както расте дървото. It's how the sun glows. Както слънцето свети. It's how the wind blows. Или както вятъра духа. It's how the seed becomes a rose. Или както семенцето се превръща бавно в роза. It's the energy that makes that move. Това е енергията, която кара всички тези неща да се движат. That's all it is. Просто това е. The same energy in the tree и същата енергия в дървото is in you and I. Е в мен и във вас. So one who studies the Tao, така че този, който изучава Дао, studies the energy within your body. Изучава енергията, силата, която е в неговото собствено тяло. And how it flows. И как тя тече. And the easiest way to explain the Tao, и най-лесният начин да обясниш Дао на някого, is to look at the river. Е да погледнеш в реката. The river flows in one direction. Реката винаги тече в една посока. You can either learn to flow with the river, и ти можеш да се научиш или да плуваш по течението на реката, which is a Taoist, което е даоисткия път, or you can swim against the river. или да плуваш срещу потока на реката, срещу. Now, if you swim against the river, ако плуваш срещу реката, could cause you pain, suffering, and almost ultimately death. Това ще ти донесе страдание, мъки и накрая вероятно и смърт. But whatever you do, но каквото и да правите, learning flow with the river, learning to flow with the river, като се научите да се движите с потока на реката, or swimming against the river, или да плувате срещу потока на реката, you're still going to go down that river. You're still going to go down the river. Тоест, без значение дали си срещу потока на реката, срещу или по потока, така или иначе тя ще те отнесе там, където тя отива. No matter what you do. Няма значение какво правиш.
So as the ancient Taoists say, Така че древните даоси казват, if you're really smart, ако наистина си умен, you put your feet up дигаш си краката and enjoy the ride. и се наслаждаваш на пътя. На So the пътуването. Tao is the effortless path. Така че пътя на Дао е пътя без усилие. And what it literally means is the way. И каквото буквално означава Дао, преведено, означава пътя. The way of nature. Това е пътя на природата. It's the earliest form of it was shamanism. Най-древната първична форма на даоизма е било шаманизма. And shamanism is the native indigenous people of each continent. И шаманизма се е зародил, във всеки континент имало племена и са практикували шаманизъм. Connected with nature. Но те са били свързани с природата. How they grow things. Как растат нещата. How they preserve things. Как да запазят нещата. How they live in wilderness. Как да живеят в тази пустош. So the higher level of it was the Taoist internal practices. Така че по-високата практика на тези шаманистки практики, вече оформена като даоизъм, били практиките на вътрешна алхимия, даоистските практики. It's called internal alchemy. Нарича се вътрешна алхимия. Internal means inside. Вътрешна, разбира се, алхимията е вътре. Alchemy means changing one substance into another. И алхимия, знаем, означава едно вещество да го превърнеш в друго. And as you slow the mind down, И когато успокоиш мозъка, you can do this. тогава можеш да го направиш. But if the mind is so fast or busy, Защото нашия мозък ум е толкова бърз и толкова зает през цялото време, it can't pick up the subtle energy. че не може да се свърже и да види, да усети фината енергия. So all the practices in inner alchemy are in meditation. Така че всичките практики по вътрешна алхимия са на практика медитации. Те се практикуват. It's like driving a car. You're going 90 kilometers an hour. Или като да шофираме кола, движим се с 90 км в час, You look outside, what do you see? поглеждаш през прозореца и какво виждаш? Not a whole lot. Не виждаш много. Now what happens when you stop the car? Сега спираш колата. And you open the car door and you start walking. Излизаш и започваш да се разхождаш. Now what do you see? Сега какво виждаш? A lot more. Много повече, нали? So with meditation, Така че same. с медитацията същото. You focus inside, shutting Фокусираш се down your навътре, senses, the distractions, запечатваш сетивата, насочваш ги навътре, за да няма какво да те развлича. and slow the mind down to focus internally. Успокояваш ума и го фокусираш навътре. And you discover who you really are. И тогава откриваш наистина кой си всъщност. The only way to do that is to connect with the subtle energies. Единствен начин да го направиш това е да се свържиш с фините енергии. And as you connect with them, you connect with the flow. И свържиш ли се с фините енергии, ти си свързал с потока, с Дао. When you walk in the forest, Вървиш в гората. feel good, right? Чувстваш се добре, нали? Because energetically or molecularly, Защото енергийно погледнато, от енергийна гледна точка, или ако слезем на молекулярно ниво, you connect with nature. се свързваш с природата. Or more importantly, your Но по-важно, molecular parents. това са твоите молекулярни родители. You heard the expression from dust to dust. Всеки е чул израза от прах в прахта. Well, it's a little deeper than that. Но да, малко по-дълбоко е от това. With the Taoist five-element theory, Според даоската теория за петте елемента, the energy in the tree is connected to your liver. енергията в дървото е свързана с енергията на черния дроб. Same vibration. Същата вибрация. The energy in the sun is connected to your heart. Енергията на сърцето е свързана, енергията на слънцето е свързана с сърцето. The energy in the river Енергията във водата, в is реката, connected to your е kidneys. свързана с бъбриците ви. The energy in the earth Енергията на земята is connected to your spleen, е pancreas, and свързана с stomach. вашия далак, стомах и панкреас. The energy in the rock or the mountain Енергията на планината или скалата is connected to the lungs. е свързана с белите ви дробове. So these are the five elements Това са петте елемента, and the five vital organs. свързани с петте витални органи в тялото. Now the reason they're vital Причината, заради която те са витални органи, is if you don't have one, е, че ако нямате един, you're dead. и сте мъртъв. So this is the primary energy that you're working with. Така че това е първичната енергия, с която работим.
So when you sit in the woods, you're actually there with your molecular parents. Така че когато сте в гората, седите там, на практика вие сте се свързали в този момент с вашите молекулярни родители. So any question about the Tao, any question you have about the Tao, Така че ако имате някакъв въпрос свързан с Дао, you just look out in nature. погледнете природата. The answers are all there. Всички отговори са там, в природата. The seed drops from the tree. Едно семенце пада от дървото. And it takes a lot of seeds to drop before one burrows itself in the soil. И трябва много семенца да паднат на земята, докато едно от тях се вкорени, хване и започне да покълва. And after 6 months, nothing looks like it happens. И след 6 месеца вече нищо не изглежда така, както е било, както се е случило. But everything's happening. It's rooting itself in the soil. 6 месеца минават и изглежда, че нищо не се е случило, но много неща са се случили. Това семенце вече той е пуснал коренчета и се е вкоренило в земята. And after 6 months, it breaks itself След through the 6 месеца soil. вече излиза от земята навън. It's a little sprout. Станало е малко стръкче. And then 4 or 5 years later, it's a pretty good sized 4-5 tree. минути минават и 4-5 години минават и вече дърво. And 6-7 months later, or 6-7 years later, it's a pretty good sized tree. 6-7 години след това е наистина вече голямо дърво. Then 20-30 years later, it's a good 20-30 sized tree. години вече е много голямо дърво. And 40 and 50 years later, it's a large 40-50 tree. години е огромно дърво. And 100 years later, it's that big oak tree sitting out there. И след 100 години виждате едно огромно дъбово дърво, да кажем. But all we see is the big tree. И всичко това, цялото това голямо дърво е We don't see the от едно 100 years. малко, преди 100 години е от едно малко семенце. So when the Tao, you start to grow a seed internally in the body of consciousness. Когато практикувате дао, даоистки практики, вие на практика засаждате такова малко семенце на вашето съзнание, вътре и го развивате. And just need a little internal practice each day. Имате нужда от вътрешни практики всеки ден. Because like the little tree, Също, защото като с малкото дърво, if you give it too much sunshine and too much water, ако му сипете прекалено много вода или го изложите прекалено на what happens слънце, to the tree? какво ще стане с дървото? It dies. То ще умре. So when you do the meditations, you just give a little practice each day. Медитациите ние ги използваме и практикуваме с тях всеки ден, по-малко. And then you start to discover who you И are. започваш да откриваш кой си всъщност. It's called the practice of self-discovery. Нарича се практика на самооткриване. And as your tree grows, you need a little bit more sunshine, a little bit more water. And when the tree grows? When the tree grows, it needs a little bit more sunshine. И more water. докато дървото расте, има нужда всеки ден от малко вода и малко слънце. Everybody got that idea? Всеки разбира, нали? So the internal practices is internal alchemy. Така че вътрешните практики са практики на вътрешна алхимия. And first you have to feel the energy inside, И първо трябва да почувстваш енергията в тялото си вътре, which is called the inner smile practice. което се нарича при даосите практика на вътрешната усмивка. And to connect with that, you need to slow the mind down, draw the focus inside, За да го направиш, забавяш мозъка, насочваш фокуса навътре and as you smile to your 5 vital и organs, се усмихваш над своите 5 витални органи. what do? И тогава те какво правят, когато им се усмихнеш? Smile back. И те ти се усмихват обратно. Because you're activating the autonomic nervous system Защото активираш автономната нервна система with a parasympathetic response. с парасимпатиков отговор. Now, if you smile down to all your organs, И ако се усмихнеш на всичките витални органи, how are you going to feel? как ще се почувстваш? Pretty good, right? Много добре. So basically, you're changing an energy that was either negative or not responsive into a feeling energy И of love and И joy. на практика ти така промениш, трансформираш, това и се нарича вътрешна алхимия. Промениш една енергия, която е или негативна, или енергия, която не отговаря, не можеш да се свържиш с нея, в една положителна за теб енергия, която после се нарича добродетелна енергия. And that's the first meditation in the Tao. И в Дао това е първата базисна медитация, вътрешната усмивка. So you must get in contact with who you are inside, Така че ти трябва първо да влезеш в контакт с себе си и да видиш кой си всъщност. to feel the energy. Да почувстваш енергията. Energy is very subtle. Енергията е много фина. In other words, С други думи, if you don't focus on it, ако не се фокусираш върху нея, you can't consciously connect with it. не можеш съзнателно да се свържеш с нея. Because in our world, we have everything is external. Защото в нашия свят сме насочени навън и сме свързани с всичко, което е извън нас. It pulls us away from
who we really are inside. И всичко това ни отделя от този, който ние всъщност сме вътре. So that little tree, Така че това малко дърво, we give a little practice, a little sunshine, a даваме му little малко water, практика, т.е. each малко day. вода и малко слънце всеки ден. And we start to grow our seed of consciousness. И така, приложено към нас, по същия начин с практиките, позволяваме на семенцето в нас на съзнанието да расте и да се развива. And that's what meditation is. И това е, с което си използват медитацията. Това е медитация. So you slow the mind down, Така че забавяме мозъка, to connect with the energy, свързваме с енергията, first to feel it, първо за да я почувстваме. generate a good feeling, Това създава хубаво чувство в нас, усещане. and then we train you to move the energy, И след това те научава как да движиш енергията microcosmic orbit, по микрокосмическата орбита в тялото. and then to transform it И при мъжете да я трансформират with the healing love practices с практиките на лечебна любов and the fusions, и сливане на петте елемента. transforming it, the emotions, Трансформираме негативните емоции в добродетелни, положителни. the liver energy, Енергията на черния дроб, positive emotion. положителната емоция е нежност, доброта. The negative emotion is anger. Обаче негативната емоция на черния дроб е гняв. So that's the internal alchemy on the emotional level. И това е практика на вътрешна алхимия на емоционално ниво. Трансформират се тези енергии, добродетелни. And the healing love practices, И при практиките на лечебна любов, we got to connect with the energy пак се свързваме с енергията, the creative force. но тогава това е съзидателната сила. It's your orgasmic energy. Това е оргазмената енергия. And your practices are single cultivation and dual И при cultivation. тези практики има единична култивация, когато работим сами, и двойна култивация, когато работим с партньор. You slow down the mind so you can start to pick up the subtle energy. Забавяме мозъка, насочваме го навътре, за да усетим фината енергия. See, everything starts with energy on a molecular level, Всичко започва с енергията на молекулярно ниво. and then it manifests in the physical form. И след това се манифестира, проявява в физическата форма. So these practices deal with the energy level. Така че тези практики работят с на това ниво, енергийното. So it's a subtle form. Така че това е фина форма. So as you smile down, Като се усмихнеш надолу, you're going to connect with the sexual energy, може да се свържиш с сексуалната ти енергия, which is located in the kidneys, която е локализирана, намира се в бъбриците. the water element. Елемента е вода. So there's a practice in the single cultivation and dual cultivation where you start to exchange the energies between the two genders. In the dual and the single cultivation, you start to learn to work with your own sexual energy. И когато практикуваш единична култивация, т.е. сам се научаваш как да използваш тази енергия, да я задвижваш различни места от тялото и да лекуваш тази енергия. Но когато практикуваш с партньор, става обмен на енергията и баланс на енергията между двамата партньори. And the easiest way to work with both the dual and the single Най-лесният начин как да се практикува единично или с партньор, is the unaroused orgasmic energy. най-лесно е да се практикува, когато се използва невъзбудена оргазмена енергия. Т.е. не сме възбудени, когато използваме тази енергия. And the unaroused, and then there's the aroused energy, И след това, когато е възбудена тази оргазмена енергия, because the aroused energy is moving too fast. Възбудената оргазмена енергия се движи прекалено бързо. But the theory and concept that you're working with, Но теорията и концепцията, с които работим, it's a lot easier to work with it when it's slower. че е много по-лесно можем да работим с енергията, когато тя се движи бавно. А това е невъзбудената енергия. And you can do the practice anywhere. И така можеш да практикуваш където и да си. So it's called the testicle breathing and the ovarian breathing. Така че базисна практика в лечебна любов се нарича тестисно дишане и яйчниково дишане. And as Master Chia likes to explain it, И така както Мата Чия обича да го обяснява, chicken soup. това е да правиш извиняйте, 10 дни привеждам и супа от пиле, пилешка супа. What's chicken soup? Какво е пилешката супа? A lot of women in here, they know how to cook chicken soup. Много жени има тук и те знаят как да готвят пилешка супа. You take a chicken, Взимаш пилето, got a pot, имаш stick the chicken in the pot, слагаш го в тенджерата, put some water in it, вода, put it on the fire, слагаш го там в and you cook it for огъня 2 и hours. готвиш в продължение на 2 часа. So
So you take the chicken out after 2 След hours, тези 2 часа взимаш пилето set it down, and you got the broth and the chicken. и какво имаш? Имаш бульон и имаш пиле. What would you rather eat, the Вие chicken кое or the бихте broth? изяли? Пилето или бульон? Broth. Because all the essence of the chicken is in the broth. Да, бульона, защото есенцията на пилето You should е try it sometime. вътре в бульона. I have. Опитайте го, аз съм го правил. And the chicken tastes like rubber. И No taste. пилето е като, вкуса му е като гума, няма вкус. So, Така че, the chicken is your genitals. така това приложено към нас, пилето са You're gonna нашите cook 'em. гениталии. Сготвяме го, By focusing your mind като there, фокусираме нашия ум долу and then you're going to draw the energy up the spine. и след това изкачваме енергията по гръбнака, The broth, т.е. това е бульона, which in the body is your orgasmic energy, което в нашето тяло в случая е оргазмената енергия. and you can draw or connect with the orgasmic energy unaroused and also aroused. И пак казваме, че може да се свържим с нашата оргазменна енергия в състояние, което е невъзбудена или възбудена. But the orgasmic energy unaroused is a lot easier to work with than the arousal. Но е много по-лесно да работиш с оргазмената енергия, която е с невъзбудено състояние, отколкото когато е възбудена. So you draw it up Така the че spine изкачваме по гръбнака тази in the brain. оргазмена енергия в мозъка. Now, if the brain has an orgasm, what happens to your body? Ако в мозъка се получи оргазъм, какво ще стане с тялото? Well, what's your brain connected to? Мозъка с какво е свързан? Your whole body. С цялото тяло. Now, women experience this to some degree because their genital orgasm is inside the body. Because their genitals are inside the body. Жените го усещат в някаква степен, защото тяхните гениталии са навътре и те имат гениталиен оргазъм вътре в Now, the тялото. male's genitals are outside the body. Обаче гениталите на мъжа са извън So тялото. when they have a genital orgasm, Така че когато има генитален оргазъм, it's not the same as a woman because hers are inside. не е както при жената, както тя го чувства, защото на жената гениталиите са вътре в тялото и тя с тялото си чувства оргазъм. So the total body orgasm is different for the male, big time, Така че за мъжа оргазма на тялото е много по-различен и няма нищо общо с преди с гениталния оргазъм. he lights Когато up стане в like a мозъка. Christmas tree, И той светва като коледна елха. but he doesn't lose any of his essence. Но, много важно, не губи от своята есенция. He doesn't ejaculate. Той не е екулирал. So he learns to use that orgasmic energy to heal his body. Тоест, той се учи как да използва оргазмената енергия и с нея да лекува тялото си. Now the women in the sexual act lose very little energy Жената по време на сексуалния акт губи много малко енергия, exchanging the sexual energy, обменяйки сексуалната енергия с партньора си. but they lose the energy in the menstrual cycle. Но те пък за сметка на това губят енергията си по време на менструалния цикъл. Also in nursing and giving birth. И също когато кърмят бебето. Takes a lot of energy to generate that to support another being inside your body and also nurture that being. Защото страшно много енергия е необходима тялото да използва, за да може да създаде живот и да го поддържа след това този живот. С кърменето. That's why physically, emotionally, psychologically and mentally, spiritually, Затова духовно, ментално, енергийно, физически women are far superior than men. това ще ви хареса на жените. Жените са далеч превъзхождат мъжете. Of course, the women all know that, but they never tell the male. Жените това го знаят, но не казват на мъжете. What happens when you drive a tractor in a lake? Какво става, когато вкарате един трактор, професор? Yeah, I know. Какво става, когато вкарате един трактор? Oh, you have sorry. Какво става, когато вкарате един трактор в езерото? It sinks, right? The Потъва, tractor нали? sinks. Трактора потъва в езерото. What happens if the tractor tries to fight the lake? И какво ще стане, ако трактор в този момент се опитва да излезе от езерото, като е затънал вътре? Sinks deeper. Ще потъне още по-дълго. So the lake is passive energy, right? А езерото е в покой. То е пасивната енергия, нали? Not doing anything. То не е направил абсолютно нищо. And the tractor is active energy. Трактора е активната Doing енергия. a lot. Той върши много работа. Who's superior, the lake or the tractor? Кой превъзхожда другия? Езерото или трактора? The lake. Езерото. The lake is feminine, the tractor is Езерото masculine. е жената, женското, а трактора мъжкото. So the males gotta understand
Who's superior? Така че мъжете трябва да разберат кой превъзхожда кого. So when you drive your tractor around, be careful of the lake you put it in. Като си караш трактора, внимай в кое езеро ще го сложиш. Now the women got to be careful too. Жените също трябва да бъдат внимателни. What happens when you get too many tractors in that lake? Какво става, когато прекалено много трактори влезат? Lake gets sick, gets polluted. Ще се зарази езерото, ще се замърси. What if you get a bad tractor? A bad tractor. Или какво става, ако някой развален трактор влезе, лош трактор? You're in big trouble. Много голям проблем сте. So you have to be careful, both genders. И двата пола трябва да внимават, трябва да бъдат внимателни. So what you're trying to do is utilize and transform this energy to heal the body. Така че в основата си, това, което се опитваме да направим, е да използваме тази енергия, оргазмената си, и с нея да я насочим навътре, за да лекуваме тялото. The women have the superior body. Жените имат тяло превъзхождащо мъжкото. They got to take care of it. Но трябва те да се грижат за него, да го поддържат. Man's like a dump truck. Мъжете са като някакъв голям пикап. A pickup truck, you can drive it into the forest. Той може да се качи в гората, в планината. He bounces around, bangs up, no Тук и problem. пада, в смисъл, неравен терен, ма няма проблем, качва се горе. Woman's like a sports car Обаче жената е като спортна кола. because it has the ability to reproduce and also support another human being. Защото тя, за разлика от мъжа, има тази възможност да създаде живот и да го поддържа след това. Very fine and precise machinery. И тя има много фин механизъм в нея, тя е много финна машина. Now what happens when you drive a sports car in the forest? Or the А ако се опиташ с спортната кола да се качиш на планината, it gets stuck, break down. някъде ще се щупи и ще се закъса. It's not supposed to be there. Тя не трябва да е там. You get the idea? Нали разбирате идеята? So when women compete with men, Така че когато жената реши да се състезава с мъжа, they start drinking and smoking да прави каквото той прави, да пие, да пуши, like the pickup truck does, също което прави пикапа мъжа, they get in big trouble. тогава тя вече ще е в голям проблем. Not only they throw off their whole menstrual cycle, Меса, not only. menstrual cycle, not they only. throw off. Не само, че изхвърлят кръв, нали, с менструалния цикъл, But they get something the males never experience. но те имат нещо, което мъжете никога не са изпитвали. Не са A menstrual cramp. менструалните крампи. And that's crippling. И това е усъкътяващо. So the women have to watch their diet, Затова жена трябва да се грижи who за they диетата си, associate with, с кого има контакти and their behavior because they're superior equipment. и нейното поведение, защото тя трябва да знае, че има превъзхождащо мъжете оборудване. Тя е такава машина, по-фина. And with the practices of the breast Тези massage, практики, например даоските практики, you can с масажа absorb this orgasmic, unaroused energy с масажа на гърдите, вие може да наблюдавате тази невъзбудена оргазмена енергия, to heal your body. как ликува тялото ви. You just direct it with the mind as you slow the mind down in the meditation. Забавяш ума по време на медитация и я насочваш къде да отиде. And the ovarian breathing, И с дишането на яйчниците, when you start to feel the ovaries start to expand and contract with когато your дишаш, breath, чувстваш как яйчниците се разширяват и се свиват. you can direct that energy to any part of the body И that's тогава тази енергия може да я насочиш с ума и с намерението във всяка част от тялото си. imbalanced or ill. Където той е в дисбаланс или е болно. There's a whole series of practices that we work with. И това са цели серии от много формули, практики, които ние използваме и с които работим. The key is to slow the mind down. 5 minutes, they say. 5 more? Oh, 2 more. Huh? Хайде, пет. Okay, 5. I can speak for a week. Мога цяла седмица да говоря. So when you slow the mind down, you start to make these connections. И само когато забавиш ума, можеш да направиш тези връзки. But it all starts with the inner smile. Но всичко започва с вътрешната усмивка. Smile down. Усмихни се надолу. You connect with your vital organs. Свързваш се с виталните органи, They respond, те отговарят and then that's how you generate love. и така се създава любовта. All this is say, oh, love this person, love that person, love that everyone. Много хора казват, обичай този човек, обичай този, всички обичай. But where do you get the love? Но откъде идва любовта? Usually you get it from your parents, you get it from this person, you get it from that От person. родителите ли, от този човек ли ще дойде, откъде идва?
But they never taught you how to generate within your own being. Обаче никой не те е учил как да генерираш любов в твоето вътрешно същество, в себе си. All you gotta do is smile down. Всичко, което трябва да направиш е да се усмихнеш надолу. Activate your autonomic nervous system Активираш автономната нервна система, with a parasympathetic response. която отговаря чрез парасимпатиковия отговор. You do it all the time. You walk down the road, Това се случва през цялото време. Вървиш по улицата somebody надолу smiles at you. и някой ти се усмихва. What do you do? Ти Smile какво back? правиш? И му се усмихваш обратно. She just did it. Тя го направи вече. Аз се усмих, тя се усмих. That's a parasympathetic Това е response. парасимпатиков респонс. Sympathetic response, Отговор. fight or flight. Това е импулсите са бягай или се бий. When you greet someone, what they normally do is shake hands, right? Когато поздравяваш някого, обикновено си стискаш You ръката. know how that custom started? Той обичай, знаете ли откъде започна? They want to see if you got a weapon in your hand. Другия искал да види дали имаш оръжие в ръката. So, in Asia, they don't trust you at all. В Азия, тъй като ви нямат изобщо They go like доверие, this. те така. They want to see both hands. И двете ръце трябва да ги видят. So basically, when you start to connect with the energy, to slow the mind down through meditation, you start to connect with your own internal being. И пак, само когато забавиш ума, фокусираш навътре, можеш тогава, той ти позволява забавения ум да се свържиш със своето собствено вътрешно, с себе си, с твоето същество. But it's a subtle energy. Но това е фина енергия. That's why you got to focus inside to connect with it. Затова трябва да се фокусираш навътре, за да можеш да я уловиш. And it grows slowly, И тя расте бавно, like the tree. като дървото. So you have to have patience with it and just work with it. Трябва да имаш търпение и да я развиваш. Търпение и да я развиваш. И да работиш с нея. The Taoists call the upper mind Дао се наричат горния ум, мозъка, the monkey mind. маймунския мозък. Gets you in a lot of mischief. Защото е много палав, много били прави. So you have to learn to work with your monkey mind because they want everything external. Трябва да се научиш как да работиш с твоя маймунски мозък, защото той е насочен навън. But through the meditations, Но the чрез Taoists медитация, даоистите trick the monkey mind са надхитрили този маймунски мозък because these are active meditations. с тези активни медитации и формули, които са направили. Okay, monkey mind, can you trace the 32 energy channels of the body? Казват му, маймунски мозък, можеш ли да проследиш енергията през всички 33 енергийни канала в тялото? Oh yeah, no problem. Той I can do казва, it. мога го направя, няма проблем. Because your monkey mind is your ego. Защото маймунският ти мозък, това е твоето When его. you challenge the ego, what happens? Когато предизвикаш Ego's always егото, right. какво става? Егото винаги е право. So, Така че, what do? All правим? focus inside, фокусираме се навътре, down the functioning, през digestive, функционалния, храносмилателния, управителния канал. and you keep working more and more formulas. Работиш с много формули вътрешни Monkey mind gets confused, и маймунски мозък се обърква and all of a sudden it goes blank. и изведнъж сякаш изчезва. And then Няма, for става 1 се. second or few minutes, you go, boom. За една секунда или няколко You connect with the минути, nothingness. като всичко става бяло, няма нищо и The в този Taoists момент call it the Wu Chi. се свързваш с нищото, пустотата, което даосите го наричат У Уей. It's the universe. Това е Вселената. Everything came from nothing. Всичко е дошло от нищото. The Big Bang Theory. Според теорията на големия взрив. примерно. So you start to develop a relationship with that nothingness. Така че ти започваш да изграждаш твоята лична връзка с пустотата и с нищото. And that'll direct you in your life. И това те насочва в живота. They say. Done. Thank you very much. Благодаря много. I want to thank you, the organizers. Thank you. Здраве, щастливо! She wishes you all the best.